Ето, че дойде декември. Красиви снежинки затанцуваха над гората. Всичко побеля и малките зайчета заскачаха щастливо по белия пухкав килим от сняг. И изведнъж на тъмното небе видяха шейната на дядо Коледа. Вмиг цялата гора оживя. Зарадваха се малките куковички и запърхаха радостно с крилца. Събудиха баба Меца и тя сънено изръмжа. Вмиг горската поляна се изпълни с малки послушни вълчета, които виеха в очакване. Чуха се ситни стъпки. Ето, че и малките сърнички се присъединиха към тях. Дори при смехулните свраки запяха в един глас. Изведнъж тупна нещо от снежното небе. Дали не са дългоочакваните писма на дядо Коледа за послушните деца от първи Б клас? Дечица, слушахте ли през тази година? Да! Не чувам? Да! Преди малко наистина ми се стори, че нещо тупна. Вие чухте ли го наистина? Помислих, че вие трапате. Я да огледаме нещо, да не сме получили. Не знам. Я да видим. Нещо тук отпред се едно беше. Не чакта. Какво е това? Това синя книжка. Какво намерихте? Я да видим. Чорапче. Я да го видим чорапчето. Така. Чакай да видим сега. Така. Всички джуджаем се назад. Дечица, вижте, това са писмата от дядо Коледа.